Лесно ли се стартира бизнес като точила? По принцип, лесни неща няма в този живот. Всичко, което е лесно, някак си ми се струва. Лесно е да се пуснеш по парзалката на робата, в басейна, нещо е такова, може би е лесно, но всичко свързано с реалните неща в живота, според мен, се случват бавно, трудно. Още повече, че точиларския занаят не е бизнес. В смисъл такъв, че аз работим с хора, които някои имат възможност, има хора, които нямат възможност. Влиза човек, той е в почти, виждаш го, окаяно състояние и въпреки това има някаква мотика, иска да се заточи. Колко лева ще му вземеш? Така че, примерно ще ви дам един такъв пример. Преди 10 на години бях така решил да предприема нещо в този смисъл на бизнес и реших да изпратя на голямо количество ресторанти и хотели в цялата страна. Предложение е да им заточим, да ги изпратят ножовете примерно при нас безплатно, да ги заточим безплатно и да им ги върнем безплатно. Сигурно изпратих някъде около 200 имейла и ако искате, вярвайте, не получих нито един отговор. Така че не е лесно. Хората рядко се сещат изобщо за такъв занаят, камо ли да е бизнес, точилар бизнес. Е много... Аз имам късмета да съм по наследство. Тук дядо ми е бил, баща ми, войчо ми, много хора и този факт ми помага, защото хората са се научили за 100 години и се сещат за нас и ни ползват услугите. Но ако те първа трябва да разработваш нещо такова, да стартираш бизнес като точилар, трябва да си с много солиден финансов гръб, нерви, защото психически трябва да си устойчив. Има дни, в които никой не влиза. 2 дни, 3 дни, 5 дни. В София ателието, което отвори баща ми, в началото беше много трудно, а София е голям град. Сега вече нещата са малко по-различни, там продължаваме да работим, брат ми е там и ателието се работи, мога да кажа, нормално, но много, много бавно се случват нещата и трудно, защото един човек на година ползва един път точилар и то ако се сети нещо. Много рядко, нали? Не е хляб или нещо, което да ежедневно да ти е нужно. Така че сложно е, но пожелавам на всеки